Да. Искам да поздравя Негово Светейшество. Ваше Светейшество, поздравявам ви с избирането ви за патриарх. Вие ставате глава на нашата Българска православна църква в труден период. Не само за църквата, но и за цялата държава. Вярвам, че си давате сметка, че сега към вас са отправени очите на всички християни с надежда, чрез Божията премъдрост и благодат, да постигнете истинско обединение, както между клира, така и между духовенството и народа. Пожелавам ръководно начало да ви бъдат думите на нашия Спасител Господ Исус Христос. По това ще познаят, че сте мои ученици, ако любов имате помежду си. Благодаря ви, господин Кожухаров. Следващ зрител, здравейте. Здравейте, благодаря ви, господин Благоев. Казвам се Борис и съм ученик от Плевен. Искам да се обърна към Негово Светейшество с моите искрени поздравления за избирането му за първоиерей на Света ни православна българска църква. Искам да ви пожелая крепко здраве и понеже вече чух да ви наричат патриарх, неофит, ангелогласния, аз съм сигурен, че заради вашето архипастирство ще бъдете наречен и богоносец по аналогия с Свети Игнатий, т.е. носиш Бог в сърцето си. Вярвам, че бъдещето на младите миряни сега е във вашите ръце. Благодаря ви, крепко здраве ви желая. Всичко добро. Благодаря на Борис. Следващ зрител. Добър вечер. Добър вечер. Ивелина Градинарова е на телефона. Сърдечно поздравявам Негово Светейшество патриарх Неофит и му пожелавам благодатта на Господа Христа, любовта на Отца и общението на Дух Святи да бъдат с него в пътя на служенето му. Искам да разкажа за една лична среща, която имах с патриарх Неофит доста отдавна, преди 20 години. Твърде вероятно е той да не си спомни за това, но аз и съпругът ми пазим много ясен спомен за доброто, което той тогава ни стори. Пътувахме по пътя Велико Търново София и малко след Севлиево колата ни се повреди. Остави ни насред пътя и докато се чудехме още какво да правим, светяхме се, спря една червена лада комби. В нея пътуваше сегашния български патриарх заедно с брат си. Като видя за какво става въпрос, беше категоричен: ще ви теглим до София, 150 км някъде бяха това. Пътувахме с 3-4 часа. Пристигнахме по-тъмно в София, закараха ни до входа на студентското общежитие, където живеехме тогава. Когато поискахме да заплатим за услугата, категорично беше отказано да вземе пари, дори и за бензина, който беше изхабен. Времената бяха трудни, годината беше 1993. Спомням си, че по време на цялото пътуване Негово Светейшество благовестваше с притчи от Божието Слово, притчата за добрия самарянин, други истории, но най-доброто свидетелство в случая тогава бяха и делата. Може случката да изглежда незначителна, но Господ Исус Христос казва: верният в най-малкото и в многото е верен. И затова вярвам, че патриарх Неофит ще бъде верен в голямото служене, в което е призван. Благодаря ви, Евелина. Нека да дадем възможност и на други зрители, които чакат. Здравейте, в ефир сте. Добър ден. Казвам се Александър Петров и искам да поздравя негово високо преосвещенство патриарх Неофит за успешния избор, който извинявам се, просто ми малко се вълнувам, тъй като наистина той ми беше фаворит и може би в момента от вълнение не намирам подига. Добре, следващ зрител, благодаря ви. Здравейте, в ефир сте. Добър вечер. Искам да ви поздравя по случай избирането ви за патриарх и да ви пожелая здраве и целомъдрие. Благодаря. Има още зрители, но все пак да отговорим на Борис. Поне така усетих неговото обаждане. Младите хора. Това е един от най-често задаваните въпроси към нашите зрители. Вашата мисия към младите хора. Как ще привлечете младите хора в църквата? Вече има достатъчно млади хора в църква, макар че все още не е задоволително това.
Но пътя към храма на младия човек е много важно решение за него. Има такива добри енории, в които след богослужение се събират млади хора в близък до църквата салон и под ръководството на свещеник или на богослови се организират разговори на различни богословски теми и интересите, които се показват по време на тези разговори, са много показателни, защото тази група първоначално не голяма, всеки неделен ден се разраства и дава добри резултати. Особено по-привързаните към богослужението на храма се причестяват по-често, водят и своите деца. Вече в храмовете има много деца, които се причестяват почти на всеки неделен ден, когато са под 7 години. И много още ангажименти, да речем през лятото, когато се организират детски или юношески лагери в свети обители, където има условия за това. Родителите остават много доволни от такива организирани летовища през летния сезон. И там по време на тези срещи също така се обсъждат църковни теми, начертават се планове за дейност полезна, било то социална, било в друга област на живота. И така постепенно малки и големи обединяват така своите старания да се приближат към църквата и нейния живот. Все пак в твърде обърканото време, в което живеем, какво бихте казали на младите, които се лутат, които търсят истината, смисъла на живота? Щом в сърцето им се е явило това желание да търсят Бога, да търсят вярата, това е вече добро начало. А на тези, които не се е явило това желание? Този, който не търси Бога и вярата? Той трябва да се постарае, да се поинтересува, да види как се чувстват тези, които са намерили Бога, които го следват, които вярват в Неговата светлина за живота. И като види каква е ползата от общението помежду им на църковна тематика, самите, убеден съм, ще направят своите стъпки към тези колективи, в които се проповядва и вярата, и любовта. Нека да не престават да търсят Бога. Търсете Бога, когато е близо. И тогава живота ще бъде в Христовата светлина много по-сигурен, чист и съхранен от всякакви съблазни. Ваше Светейшество, за съжаление, времето не ни стигна, за да ви задам всичките въпроси, които имах към вас. Затова ще ви помоля да останете, за да запишем и това, което не успяхме да поговорим, за да може нашите зрители да го чуят следващата седмица на запис. В края на днешната ни среща, утре националният празник на България, вашият благослов, вашите думи на благослов към всички българи, които ни гледат в момента. Да бъдем свободни и в своята свобода да бъдем достойни, да изберем живота, а не страданието и смъртта, да изберем достоинството човешко, което и от Божия
от Божията десница е благословено и празнувайки своя национален празник, нека бъдем честити, че сме свободни, че имаме свободна и организирана държава и колкото може и занапред, както си пожелахме неотдавна, да бъдат институциите силни, здрави и полезни на своя народ. Благодаря ви още веднъж, Ваше Светейшество, за честта, която ни оказахте да бъдете събеседник във Вяра и общество и гост на Българската национална телевизия. От името на всичките ми колеги, а вярвам и от името на нашите зрители, искрено ви желая едно достойно служение, за да може с радост ние да отразяваме всички ваши добри дела. Благодаря ви. Като последно пожелание, бъдете съвършени, както е съвършен Небесния ваш Отец. По вашите молитви, амин. Уважаеми зрители, това беше днешното издание на Вяра и общество с нашия специален гост, Негово Светейшество, българският патриарх Неофит. Ще се видим отново заедно следващата събота в 5 след обед. До тогава.